Здравейте и добре дошли в нашия канал. Днес ще ви разкажем за един от най-обичаните светци в православието. Свети Димитър, покровител на християните, войн на вярата и защитник на град Солун. Ще разгледаме неговия живот, чудесата, които му се приписват, и традициите, свързани с неговия празник – Димитровден. Свети Димитър Солунски, известен още като Димитър Мироточиви, е един от най-почитаните светци в православното християнство. Той е смятан за покровител на град Солун, днешна Гърция, и за защитник на християнската вяра. Историята му е вдъхновяваща и свидетелства за смелостта, отдадеността и жертвоготовността му в името на Христос. Свети Димитър е роден през 3 век в Солун, по време на римското управление. Живял е в период, когато християнството все още е било преследвано от Римската империя. Родителите му били благородници и тайни християни, които възпитали сина си в духа на вярата и любовта към Бога. Благодарение на своите добродетели, ум и храброст, Димитър се издигнал до позицията на проконсул, управител на Солун. Той бил поставен на тази длъжност от император Максимилиан Галерий с цел да защитава града от варварски нападения и да укрепи езическите вярвания. Въпреки високата си позиция, Димитър продължавал тайно да изповядва християнството и дори активно проповядвал вярата. Когато Димитър станал управител, той не се опитал да налага езичеството на хората в Солун. Напротив, той използвал влиянието си, за да разпространява Христовото учение. Това привлякло множество последователи, но също така породило гнева на императора. Император Максимилиан, който бил яростен противник на християнството, научил за дейността на Димитър. По време на една от кампаниите си в Солун, той наредил управителят да бъде арестуван. Димитър бил хвърлен в затвора, където прекарал последните си дни в молитва и подготовка за мъченическата си смърт. Докато бил в затвора, той продължавал да укрепва вярата на християните, които го посещавали. Един от тези посетители бил Нестор, млад мъж, вдъхновен от Димитър, който скоро щял да извърши подвиг в името на Христос. По време на престоя си в Солун, император Максимилиан организирал гладиаторски игри в чест на езическите богове. На тези игри участвал и великанът Лий, който убивал християни пред очите на зрителите. Нестор, вдъхновен от вярата на Димитър, поискал благословия от него, за да се изправи срещу Лий. Свети Димитър благословил Нестор с думите: «Иди, Илия, ще победиш, но ще приемеш мъченически венец». Нестор победил великана, но скоро след това бил екзекутиран по заповед на императора заради вярата си. Когато Максимилиан научил, че Димитър е благословил Нестор, той наредил веднага да бъде убит. На 26 октомври 306 година римски войници нахлули в затвора и пробули Свети Димитър с копия. Мястото на мъченичеството му станало свято за християните. След смъртта на Свети Димитър, християните тайно прибрали тялото му и го погребали. На гроба му скоро започнали да се случват чудеса. Най-забележителното от тях било, че мощите му започнали да отделят благоуханно миро. Това миро не само ухаяло прекрасно, но и лекувало болни и страдащи. Така Свети Димитър получил прозвището Мироточиви. На мястото на гроба му в Солун била изградена малка църква, която по-късно прераснала в величествена базилика. Тази базилика, наречена Свети Димитър, се превърнала в център на поклонничество и символ на християнската вяра. През вековете Свети Димитър станал покровител на Солун и защитник на православната вяра. Легендите разказват, че той многократно се явявал, за да защитава града от нашественици. Особено известна е историята за чудното му явяване по време на обсадата на Солун от славяни и авари през 6 век. Свети Димитър бил видян как се явява на стените на града, облечен в броня, и вдъхновява защитниците да отблъснат нападателите. Днес празникът на Свети Димитър се отбелязва на 26 октомври, Димитровден. В България и другите православни страни той е изключително важен ден, свързан с есенните обичаи и традиции. Вярва се, че с Димитровден започва зимата. Свети Димитър носи първия сняг. Светецът се почита като закрилник на войниците, строителите и хората на труда. Иконите му често го изобразяват като млад войн, облечен в броня, яздещ кон и убиващ враг с копие, символ на победата на доброто над злото. Историята на Свети Димитър е пример за непоколебима вяра и готовност за саможертва. Той остава символ на добродетелност, храброст и божествено милосърдие. Неговият живот и чудесата, свързани с него, продължават да вдъхновяват християни по целия свят. Нека Свети Димитър бъде пример за всички нас да пазим вярата си,
да помагаме на нуждаещите се и да живеем според Божите заповеди.